Да. Иванов, спечелихте служебно турнира. За съжаление, така се получи. От нашия противник имал някакви нередности. Лошото е, че не се проведе матч, който ще да зарадва всички хора, които дойдоха днес за финала. Спечелихме. Мога да кажа, че трудно се получи, тъй като в нашия отбор има доста момчета, които работят. Но в крайна сметка стигнахме до финала и по един или друг начин да спечелихме. Доволен ли си от вашия отбор като цяло в турнира? Всички момчета дадаха всичко от себе си, като мога да похваля Цици Кангото. Като се има преди, че никой не е играл в футбол, поне всичко даде момчето на терена, игра с сърце, игра с максимални възможности, така че мога него да отлича и всички го похвали момчета. Смятате ли да участвате и до година? То самото ни име вече подсказва, че свърши нашето време от Бойс. Най-вероятно като име отбора може да се това, но няма да е със същия играч. Добре, сега ще проведете някакъв демонстративен матч. Какво точно ще представлява? Имаш ли си на представа? Надявам се да се получи един атрактивен матч, да зарадваме хората, които са дошли. Ще има доста емоции, доколкото разбрах. И ще направим един матч, който да се получи една добра игра. Както и разбрах, че след матча ще има и заря и ще бъде общо взето един малък празник. Добре, пожелавам ти успех. Благодаря. Футболният терен, как да коментираме тази новина? Тръпката е голяма. Заряда не е същия, но пак се го има. Да стане един футболен празник и така. Ти си многогодишен победител в този турнир. Какво ще посъветваш студенти, които участват за първа година или те първо ще участват? Трябва да горят в играта, но да спазват правилата и да бъдат спортсмени преди всичко. Ферплей преди всичко. Добре, какво може да видим днес от Бакиян? Ще видим течение на матча. Добре, пожелаваме ти успех. Мерси на вас. Ай, всички да се прегърнем! Айде се прегърнем! Чакай! Айде, чакай! Ама не, то нямаше сигнал, бе. Нямаше сигнал. Повтаряй, нямаше сигнал. Не, бе, нямаше сигнал, бе. Това някой от публиката свирна, бе. Скачай ти му отгоре, бе! Владелец, се свършил в трофи! Кажи за докато...
И гащите може, бе!